Сега, ще играем карти срещу българщината. Това не е платена реклама, а трябваше, но карти срещу българщината. Даже ние си платихме. Да, 60 лева струват тези карти. Сега ще направим бърза демонстрация как се играе тази игра. Ти помниш ли с черното ли се почваше или с зеленото? Е, няма ли инструкции? Инструкции, бе, той е направено забавно развиващи като нас. Така, сега ще направим бърз дегустационен как се играе, за да разберете. И след това ще направим официална игра, но с уловка. Каква ще е уловката? Останете до края да разберете. Бърз дегустацион. Имаме червени карти. Да. Имаме зелени карти. Отгоре ЦСКА. Айде са. Млъкни малко. Червените карти са въпроси. Зелените карти са отговори. Раздават се по, е така, някакви странен брой карти. 10. Абе, не каза 10, каза... Каза 10! Колко ти искаш? Напротив, каза 10! И избираме един произволен въпрос. Така, до тук следвате ли? Ако следвате какво казвам, напишете са в чата. Пада се този въпрос. Последен уикенд на градина. Отидох с Бански и 50 кинта. Тръгнах си с празно място. Ние трябва да си изберем с какво да попълним това празно място от нашото тесте карти. Да. Обаче, аз избирам, нали, една карта и я слагам тука. Да. Колегата до мен, асистентката, избира една карта и я слага тука. И сега я мешим. Защото, нали? И вие трябва да изберете кой е най-добрия отговор. Така. Да. Абе се там. Така. Последен на уикенд на книгата с Бански 50, кът тръгнах си с... Тази не е лоша, ще остава тука. Така. А, видях малко по-интересно. Та също не е лошо, чакай да си избера. Да, добре. Значи да, е тук въпроса. Това е моята карта. Ето. Това е новата карта. Ланга-лунга. И сега не знаем коя е. Сега вие следите много. Пак повтарям въпроса. Последен уикенд на градина. Отидох с Бански 50 кинта. Тръгнах си с... На кучето. Или тръгнах си с много малка. Интересна работа. Така, и сега вие трябва да изберете коя от тия двете, нали, по-подходящо запълва ланга-лунгата тук. Окей. Продажници. Той има един верен отговор и той е очевиден. На първи пол. Да, бе, пол. Не, бе. Няма нужда според мен. Ланга-лунга, да. И до тук свършва играта. Но! Обаче. Ние ще направим уловка. Окей. Сега трябва да измислим каква ще е уловката обаче. Разполагаме с различни субстанции. Ако примерно изберат твоята карта, а не моята, аз играя. Ако изберат моята карта, а не твоята, ти играеш. Ма те така ще ни убият. Да. Добре, измисляйка. Дай да забъркаме по-шенка. Сета, избери просто някакъв въпрос. Ето това е тук. Или аз трябва да ги гледам? Не. Да. Ето, трябва. Така, въпросът е... Първи член от новата българска конституция. Две точки. Правото на празно място е неприкосновено. Окей. Okay. Така. И сега избираме най-гениалният отговор. Леле, какво ми се падна? Това малко не е добре, май. О, не, това не е много да, май. Да. Така, ама не казвайте какво сте избрали, не показваме. Чакай, че са двуумя. Тук имам доста силни. Не, това би трябвало да бие добре. Давай тук слагай. Така. Ланга-лунга. Пачета. Първи член от новата българска конституция. Правото на празно място е неприкосновено. Тоест, правото на майка ти е неприкосновено. Така. Правото на гражданско неподчинение е неприкосновено. И... Правото на малки е неприкосновено. 1, 2, 3.
Как така три? Е как така три? Тук едно трябваше да спечели. Тук беше майка ти. И аз така си мисля, ама явно... Еми, пий мен. Чакай сега. Това съм аз. Мак? Аз победих. Ах така, бе. Наистина оттъпи, бе. Спирам стрим. Така. Игри въпрос. Пророчеството на баба Ванга за България вещаят. Пророчествата. Аз съм вече напит, без да съм пил. Та пак така, Ланга Лунга тегли 10 карти. Не са 10. Аре, брой, бе! Абе, не ми се брои, бе, човек каза да не броим. Каза около 10. Добре, ето. Ето ти около 10. Ето така. Мен е около 10. Какво вещаят пророчествата? Е, аз оставам директно. Добре, готово, готово. Той при мен е готово, аз просто го видях. Чакай, има още. Провери, може да имаш по-силни. Не, това... Това... Дори да имам по-силни, това... Добре, ви, знаеш какво? Е, добавяме едно правило. Ако искаш да запазиш карта, пиеш. А? Добре, добре, okay. Чакай сега. Ланга Лунга, Ланга Лунга, Ланга Лунга, Ланга Лунга. Да, пророчествата вещаят. Отговор А. Изненадваща бременност. Отговор Б. Край пътя. Okay. Отговор В. На майка ти... Това просто няма как спечели директно според това. Това е коза, куди се падне. Така, на майка. Добре. Това трябва... Това е illegal карта. Това е от трите бога, единия бог е това. Така, тегля тази. Въпросът е... Глас народен, глас Божи, а народът иска. Аз съм готов. Ой, това е силно. Но това, това не. Абе, верно, и моите се тъпи това път. Абе, това ще... Че това е нещо по-скоро да не го иска народа. Не, не. Така. Това е но-но. Ланга, лунга, ланга, лунга, ланга, лунга. Глас народен, глас Божи. Народът иска. Отговор А. Рунтава катерица. Отговор Б. На турбалан... Окей. Okay. И отговор В. Томазо. А, Б или В? Две, кое? Отговор А. На турбалан. Ти ли си? Не, не съм аз. Ти ли си? Значи, пас. Пас. Окей. Okay. Тук сме пас. Тук сме пас. Тотално некадърен съм, но се уредих на държавна работа с връзки и... А, е, това по-скоро. Това е такъв прекален интелигентен хумор за тази игра, но ще видим дали ще проработи. Ако ти се падне пак бога, обаче печелиш автоматично. Е, не може, той е в тия тестета. Отговор А. Елементарен простак. Отговор Б. Притегателна сила на голямата... Отговор В. В дядовата ръкавичка. Тук е сложно, не знам как ще гласувате. Внимай, да. Кой е три? Пак ли пасувам? Това не е честно. Вече съм жаден. Ай, на здраве. Добре, айде. Зададе, на здраве. Така. Против уроки се препоръчва червен конец, светена вода и... Готово, готово, не може да... Втора карта, готово. Това беше, може ли бъде... Пак е изтеглил некои бок, сигурно. Да, това е бок. Това е втория бок, ли какво? И... Аз си го казах в главата. Отговор А. Това да гладуваш за едните... Отговор В. Аз ти казах. Кой е това? Твой да не? Аз ти казах, че е Господ карта. Айде, това, това е втора трап карта.
против. За здравето! На всички! Малкъма. България превъзхожда Гърция по... Изтеглих третия бог. Третия бог, мамка му. Мамка му, имам два бога, май, чакай. Е, тук е много сложно, чакай. Мога ли да комбинирам? Не, полимеризация не може. Не мога. Добре, чакай сега. Така, и то е добър. Така, чета пак. България превъзхожда Гърция по... Отговор А. Гърци. Има някаква лойка. Отговор Б. Битов алкохолизъм. Има някаква лойка. И отговор В. На здраве, на здраве, не, не, на здраве. Просто, просто. Не, няма, няма дори да чакам аз. Окей. Okay. Намирам за възмутително, но все пак одобрявам. Хубаво, но... Не ми харесва. Да. Така, чай този път ще ги наредим малко по-адекватно. Въпросът е... Намирам за възмутително, но все пак одобрявам. Първи отговор. Е в Брюксел. Второ. Подводна с**ка. Трето. Туция. Аз мисля, че виждам кой е бога. Не, не е сигурно. Ето виж. Не, тия са подкупени. Твоето е това второто, нали? Знаех си. Значи нищо не правим. А какво става по-добре с възрастта? Първо. Потен тал. Така. Кокоши гъс. И това да не те хванат вашите до... в детската. Какво става по-добро с възрастта? Това е по-добро ли? Значи имате два гръцки бога. Тука да се бият два гръцки бога. Два гръцки... Е, всички и пола казва три. Еми добре, кой е три? Е, а, не, стигаме само... Значи, дай да разменим тестетата. Те тия са симпове, избират само нейните, аз съм сигурен. Те гледат как ги мешам. Между другото. Аз съм сигурен. Тук е с два отговора, не мога да ги... Айде, мога... айде, айде! Не мога да игра. Айде, това ще е интересно, е последно. Айде с двата отговора. Така. Добре. Ще сложим две кашки. Опа, бонус. Хаштаг бонус. Хаштаг бонус. Така, дуел в фермата. Участниците трябва да пренесат лангалунга, преди да бъдат ударени от лангалунга. Айде. Като не е да. Голама, ти си да. Били нормално. Е, виж аз колко те е. Добре, окей, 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 окей. Така е добре, още малко. Еми, айде да си ги премерим, айде. Читан, айде, да си го премерим. И какво твоето е по-голямо даже? Ела, дай ги тука. Добре, просто не ги мешете. Ами след това, добре, просто е така. Просто не ги мешете, айде. Сега те не знаят кой е на кой. Ето. Така. Дуел в фермата. Участниците трябва да, трябва да пренесат едно малко котенце, преди да бъдат ударени от това да гладуваш за едните. Първи. Тук е двойна игра, се е малко котенце. Да, има wordplay. Отговор 2. Участниците трябва да пренесат побеснели мисирки, преди да бъдат ударени от триглава ламя в напреднал стадий полз. Окей. Триглава ламя. Така, участниците трябва да пренесат отговор 3. Трябва да пренесат духът на Коледа, преди да бъдат ударени от... И трите са тъпи, не ме те лъжи. Ама нямаш как. Две. Две. Еми две. Ти си, дели си две? Не съм две. О, не. Аз съм едно. Аз съм три. Ето бе, като тупи. Ето тези са размешани вече.